Здравейте! Аз съм AlexXBG и днеска играем играта Plague Inc. Така, защо играем тази игра? Защото когато снимам на Clash of Clans има проблем с има забързане към звука, което така и не разбрах защо. И в момента замених поредицата на Clash of Clans с поредица на тази игра Plague Inc. Така, играта трябва да направиш собствен вирус, в който да развиваш. Сега ще ви покажа. По-добре да не обяснявам, защото обяснявам като нещо, което обяснява зле, не ми пука като какво. Така, сега да си кръстим болестта. Аз ще я кръстя. Каква GTA, чакай бе. Пиш. Добре. Сега, болестта пиш. Тук си нямам представя какво е, май това тук е за премиум версията. Така. И започваме с нашето развиване на болестта пиш. Не е болестта, както и да е. Сега. You are a new bacteria. To win, you must evolve and spread across the world, wiping out all humans to ultimate plague. Добре. Значи ние трябва да убием света. Добре, чакай, че заби нещо. Как заби тази игра? Ще спра на стоп. Така оправих нещата. Сега трябва да изберем държава, от която да почнем. Така. Аз тия смятам да започна от нашите Балкани. Хоп. Сега познахме вирусът. Събираме DNA и точки, с които Pish begins in Balkan states. Pish has infected its first human. Weak but used to cold temperatures. It must evolve using DNA points to infect more people. Така. Сега само температура ни прави на хората. Сега ето от тук развиваме. Като тук е заболяването, как изглежда. Ето тук как се разпространява. Тук симптомите. И тук силите, с които. Сега ето тук виждаме. Започва. Вече има цели двама инфектирани. Добре, имаме още. Така, сега нека да видим какво може да апгрейднем. Тук нищо. Симптомите. Нещо с стомах, вероятно. Добре, това с стомах. Добре. Добре, така. Тук имаме новини, в които вие не виждате къде има. Където пише News. Все едно сте тъпи, че да знаете. Добре. Добре, тук е Balkan States. World. Добре. Още нещо. Чакай сега да посъберем малко, за да апгрейднем разпространяването на Пиш. Добре. Така. Майор терорист под фойлт. Так. Не знам точно какво ще рече, но не ми пука. Пиш беги. Аха. Добре. Този епизод ще бъде дълъг, тъй като играта е дълга. Но вероятно няма да го направя в един клип. Ще го направя, това ще бъде първата част на клипа. Още не сме започнали и... Добре. Water. Не, ще го направя по въздух. Така. Wind. Wind ли е? Аз не помня. Air. Така, тук нещо не изписвам. Добре. Тук си прави реклама на играта в играта, което... Нещо като истерек.
Добре, играта нещо говореше. Така. Хуй, DNA. DNA, тук имаме ли? Abilities. За Abilities малко ще трябва. Ето тук имам за една Abilities. Добре. Клипа ще бъде точно 10 минути. Когато станат 10 минути, ще го спра и ще после направя втора част. Вероятно утре. Така. Кажете дали клип поредицата ви харесва. Ако не, мога да я заменя с Boom Beach. Така. More about country. Добре, сега може да видим повече за тая държава. Не Судан, бе, идиот. Съм аз. Добре. Така. Бизнес. Какво е подходящо за бизнес като разпространени птички? Инсект. Good. Пиш-пиш. Infect Scandrots. Браво на пиш-пиш. Така. Този клип мисля, че ще ви бъде малко скучно, защото играта е по-интересно да се играеш само, отколкото да гледаш как някой друг играе точно тая игра. Защото не виждате кой знае колко много. Виждате просто как някакъв идиот си апдейтва болест. Така, ето тук виждаме датата. Мога да спирам на стоп. Забързването се отключва ако имате такава премиум версия, която аз не бих платил. Мога някой път да се изтегля безплатно. В майнинг. Нещо за президента ми пишат. Така. Да и още нещо мога да се присъединя. Не, сега малко ще... Ох, DNA. Точно за мен едно DNA. Малко раш. Така. Хоп. Добре, още само Fish infect thousands. Fish has infect thousands. Ебе, какво си там? Говоря английски като нещо, което говоря английски зле. И аз вече не знам. О, 10 000. Болестта ни стана вайрал. Education, iPad app. iPad. Така, както виждате, играта няма чак толкова, няма добра графика, но играта е стратегическа, макар да не изглежда чак толкова. Сприте, стоите. Умира Италия. Ще се победя Италия. Добре. Италия. Бизнес отново. То на всяка държава ли пише бизнес? Бизнес. Добре, какъв е този бизнес? Всяка държава ли е бизнес държава? Ето сега Индия. Добре, това не го разбирам. Drug Resistance Ability. Така. Ама още нямаме пари за Drug Resistance. Над 10 години имам си време за лекарството, което още даже не е започнало. Infecting more countries. Добре, за сега ще свършим с клипа. Но очаквайте още поне няколко части на този клип, тъй като играта не е чак толкова бърза. Може да се окаже, че ще бъдат чак около 6 клипа само на една игра. Тъй че чао!
от мен. Не забравяйте да се абонирате и до скоро!